Здравейте! Днес ще направим видео на семейство. И ето то са написани отгоре имената и почваме. Аз се казвам Поли и съм на 5 години и съм най-малката. Да, Ана и съм на 17 години. да. Аз съм Иван на 30 години. Ще почваме така да играем. И така. Айде почваме. Навън вече е нощ, айде да отиваме да лягаме. Айде. Лека Поли, лека нощ, тате. Лека нощ. Лека. О, изобщо не мога да спа. Ало, спри да хъркаш. Не мога да спа за тебе. Добре бе. Спирам. Да се гаси лампите нощте. О, забравих аз толкова и се спеше, че забравих да си угаша лампите. Що не се угасват? О, какъв страшен сън, че Поли има рожден ден. А то днеска има рожден ден. Ще отивам да си слагам подаръци. Хора, извинете, аз се обърках, не Поли, а Ана. Обърках се. Айде почваме. Какво цялото не ми каза да запуждам? Значи хора, аз ревнах и пак, защото нещо ми пъкваше. Тя, като Ана, Фарадей, сема къща, защото ми пъкваше нещо. И така. Како се? О, какво стана? Забрави ли днеска имаш рожден ден? О, да, наистина. Ела да видиш, сме те подготвили. Добре, само ще очаква да се преоблека. Да. Не съм да. Съпутих се. Как се съпутих, не съм. Отивам. Здрасти, Поли. Аз се съпутих, защото нещо сънувах страшен сън и за това. Се запутих. О, какви хубави подаръци. Нека да е шива и здрава. Ама... Ана, честит рожден ден, да си жива и здрава. До 100 години да живееш. Ето какви подаръци хубави. Я дори да видим какво има.
Лаптоп? Да. Лаптоп! Има и от мен един подарък. Имаш още 2 подаръка. Отка. Утка! Най-последния е това последния. Почивка. Почивка, да. Почивка. Да. Почивка в къща. Ура! На морето. Тоетата. Чакай да я извадиме. Честит рожден ден, да жива и здрава. И така. Поли, искаш ли да танцуваме? Да. Айде танцувайте, аз ще ви каретам. О, не мога да се изтайпя тази сръбска музика. Айде, слушай музиката. Да. Може ли спори да отидем до един магазин? Кой магазин? Ами не знаем, ще проверим. Та не отивате да пиете нещо. Не. Аз съм на 5 години. Не, без тебе, Боря. Ана. Не, помниш ли да съм? Добре, айде, отивайте. Айде. Чао. Скучно ми е тук. Всичко правено с звъна на Ана. Ало, Ана. Аз я изресам някъде, защото ми е скучно. Тук всичко оправено. Да знаеш. Вие къде искате да отивайте? Добре, айде, чао. Айде, чао. Айде, отивам някъде, защото ми е много скучно. Нали сме на пауза? Стефи отивам някъде. Отивам до магазина, защото ми е скучно. Не мога да го спра. Нещо ми съпи. Ох, аз идвам тук да се напасарувам, защото няма нищо за вкъщи. Купувам. И колко пари? 10 лева. Ето ти. На. Отивам вкъщи, да знаеш, че снимам, защото не мога да го спра. И само чинете, моля ти се, не мога, не знам, нещо ми съпи. И забрави се ключовете, ята. Ана, отвори ми.
Абе, аз съм Оля Кубер. Бори. Ана къде е? Горе? Ето те. Не, долу. Аз, защото се чути мисля това. Ето напасарувах. Ще остава в хладилника. Аз съм била все едно тъжна. Що си тъжна, бе, Ана? Ами просто... Просто ме боли корема и не ми е окей. Ако ти плоди дай една наполница. Аз не купих хапчета. Ами не, ще се остана в къщи. Ако ти толкова, ако искаш. Аз чувам в моята стая. Ако искаш, ако те събори много, ми казва и отиваме вкъщи. Какво така светка, бе? Не знам. Какво? Боди, а ти що си ти шлука? Ти страхуваш се? Да бе. Навънка, като има грамотевици. Тук коре няма проблем. Толу, не знам какво. Има някаква шича, къде дава на касори, не знам. Ще видя. Ще отида навънка и ще видя, че нещо ми се... чакай да видя, че нещо ми... Не знам. Какво? Какво е зло? Някой ме уби. Ана! Някой ме заби. Нож в крака. Бори! Бори! Ана! Идвай! Не мога да май там. Къде си? Отвънка! В картината! В картината съм. Не мога, кой ми заби този нож, бе? Не мога хича да се движа. Симай моята кола. Пайсо, ще ме направо, ако още една минута и умирам. Дава. В кой ме запито нощно кръпе? Але трябва да се научи името. Почваме. Давай. Какво става, докторе? Има ли спасение? Нищо няма застрашение за живот. Просто няколко дена ще стоите в болницата и след това ще го изпишем. Ще подари на количка? Не, само ще ви дадем лекарства за крака и това е. Добре. Благодаря. Вие сте тука. Няколко дена бях тук и тия хапчета ми написаха да пия. Хайде да се прекратим. Добре, айде. Само ще плача на докторите и ще се върна. Отивайте в колата. Добре. Бори, чакай да те взема. Бори.
Бори, ти не можеш да караш. Забрави ли? Бори. Хора, това ако игнорирайте. Да си ми Бори на гръб. Че тя колата за мен си е добре. Малка е. Така, отиваме вкъщи. Как беше без мене? Мачно ли ви беше? Да, съседите пак имаха някакви проблеми с техните съседи. Отзад става ли нещо? Она кръв още ли си ти? Не, аз се Добре. Има съвсем малко кръв на тук. Ама после ще чистим. Аз отивам да лягам, че много съм изморен. Айде, добре, айде. Заспивам. Да. Хайде да се будим так. Сега само да сложа още малко храна. Хайде се будим. Какво? Хайде ба. Боже, Господи, вие аз се едно съм на село. Сума ти ядене. Боже, Господи. Защото ние защото като те нямаше ниче, аз не мога да возя, просто Поли ми каза какво да направя и това. Там има една книга. Чакай да ти покажа една книга има. Чакай да ти покажа, има рецептиви. Ето я книгата. Ето, значи тук като искаш някой път да готвиш, ето ти книгата. Благодаря. Вече почваме да изяждаме. Да. Аз се наядох. Много даже. Мога да ям вече. Аз отивам да кретам матч. Че от куха не съм кретал матч. Само там ще и кретам тавана. То където домайче няма матч днеска. Готово на Новини. Трябваше да кретам, ама ти каси. Нищо. Какво играхте ли на този PlayStation? Да, много забавно. Да. Ако искаш, да отидем да вземем някои тискове да играете. Айде, Да, и на Боли какво бяхме? Аз отивам до Технополис да видя някои игри, ако искате. Добре, аз няма да идвам. Добре, Боже, ти ще идваш ли? Да. Айде, идвай.
Чакай. Та-да-да. Айде, Бори. Тан-та-та-та. Отивам до Технополис. Тан-та-та-та. Съби ми, не мога да го в цветата на пауса. Айде, тук е Технополис. Айде, да видим. Има GTA 5, има Майнкрафт, Марио. Не, то Roblox няма. Има и с тирове. Искам Майнкрафт и Fortnite. Така. Така. Това Fortnite къде е? Ето го. Ето. Добре. Колко пари? Добре. Айде, Бори, качвай се. Айде. Виж какви игри хубави. Аз ги слушах тук. Майнкрафт, Fortnite. Айде, ние ще играем. Айде, играй, да, ще ви гледам. Чакай, телефона ми съни. Ало? Да? Да? Какво? Какво? Вие майче... Айде, бро. Как папа... Как папа... Тъна поре починала? Моля? Добре, ще кажа. Какво става? Не искам да казвам, ама... Папа Ви е починала. Какво? Отивам да я посетя. Не, чакай! Не, ела. Къде? Чакай, папа ти е... Чакай, ела. Спокойно. Ела, Ана. Елате всички. Няма как. Тя като е на 90 години не може. Значи хора, фара се твори. Ние двамата останахме. И това ще бъде част първа. Ще има и част втора. Чакайте скоро. Поставете лайк. Част 2 ще бъде емоционална и се пригответе, ще бъде интересно. Поставете лайк, камбанката и се абонирайте. Да. И от нас, чао. Айде, кажи и ти. Чао. Чао!